много, много добро впечатление. Това бяха думите на моя гост по отношение на човека, който повежда класацията при бранителите. Матей Шимич, централният защитник на Крумовград, който освен че даде асистенция, ами успя да отбележи гол в инфарктния матч срещу Хебър. Именно неговото попадение реши матча, но той така или иначе играе като бранител. Основната му роля не е свързана толкова с голови асистенции. Така че, Жоро, давам ти възможност да кажеш кое ти харесва толкова в неговата игра. Ами, първо ще обърнем внимание върху представянето му в конкретния двобой, след което ще ми позволиш да кажа и няколко по-общи думи. Наистина, когато говорим за защитник, който е дал гол в пас и отбелязал попадение, то съвсем логично е да бъде на първото място. Индекса е изключително висок за бранител, двуцифрен индекс за бранител. Не много често успяваме да видим в предаването. Добавка към гол е асистенцията, разбира се, и 5 пресечени центрирания, нещо, което и друг път сме си говорили, е от изключителна важност. Това са, не знам дали всеки зрител си дава сметка, това са 5 случая в двубой, в които той е дал притежанието на топката на своя тим, след като тя е била в притежание на противник тим, така че това са много сериозни показатели. Разбира се, има и няколко спечелени въздушни, наземни единоборства, но кое цялостно ме впечатлява? Споделих ти, че вече в няколко двубоя мога да наблюдавам Матей Шимич и след всеки двубой си правя заключението, че този футболист наистина разполага с сериозна класа. Най-напред чисто физически има добър ръст, добра скорост, след това отлично чувство за пласиране. Нещо, което не се учи дори от треньори или от хора, които могат да ти го предадат. Има неща в футбола, които или ги усещаш, или не ги усещаш. Той го има това чувство да се пласира добре и в собственото наказателно поле, и в противниковото. Също така действа много чисто в единоборствата. Много рядко можеш да видиш ситуация, в която той е закъснял и му се налага да прави нарушение. Между другото, преди години си спомням едно изказване на Пао Малдини, който каза, че момента, в който защитник трябва да направи шпагат, то той вече е допуснал грешка. Тоест, той предугажда събитията така, че да не му се налага да прави такива намеси. Много, много добро впечатление ми прави като обобщение и струва ми се един от хората, заради чието представяне Крумовград е в топ форма. Точно така, Крумовград 9 мача без загуба, 6 победи, 3 равенства. В допълнение за неговата чиста игра ще кажа, че да, за Божидар Кацаров е ясно един от най-санкционираните футболисти в българското първенство. Клайдер Машедо, другата съставна част от тримата пред Янко Георгиев, има 4 жълти картона, докато Матей Шимич има само 2, така че той е футболиста, който наистина най-рядко се въвлича в неприятности. Георги Терзиев с гола и асистенцията, с които успя да се отличи в мача срещу Левски, на второ място, 7-45 индекс. Андрей Йорданов на третото място. Да, неговият отбор може и да не спечели без голи асистенция, но цели 6 пресечени центрирани, така че дори повече от тези на Шимича носят това от негово място. Стефан Цонков с 4 въздушни единоборства, индекс от 6-02. И на последното място Росен Божинов, 2 единоборства, 3 пъти във въздуха успял да наделе, но пък е извършил 2 нарушения, които свалят неговия индекс. Между другото, много интересна компания, само като завърших на класацията при защитниците, тъй като лично на мен ми е много по-приятно вече да коментираме хора, които по-скоро са нови за нашето предаване, за да има какво да кажем, за да не така чупим пръсти, както когато става въпрос за Максим Ковалев, и абсолютно всичко е изказано за тях. Наистина много добро представяне от всички тези защитници, които ти изреди, и заслужени позиции в топ-5, да му да продължават в същия дух. Да, и все пак да не пропускаме, че 4 от петимата в класацията са български футболисти, което също е една много добра новина, но без да губим време, се насочваме вече и към халфовата линия.